Намираме се на това поле, което е засято с хибрида амбасадор. Миналата година засях около 200 декара с хибрида амбасадор и бях изключително доволен. Просто резултатът беше невероятен и ме впечатли. Тази година съм минал изцяло на амбасадор и малко авирон на LG. На това поле е засято на 14 септември, когато имаше 18 литра дъжд, но след това имаше голямо засушаване. Може би около 10-12 ноември беше следващия дъжд. През цялото време се държеше много стабилно, дори в септември месец, когато изникне и се нареди, нали, равномерно. Край на септември имаше температури от 32 градуса, но той тогава може би само някакви сутрешни руси го крепяха, но хибрида се държеше много добре, дори в сушата се развиваше. Просто беше впечатляващ как се държи в наистина изключително тежките условия. Есента имаше сериозно нападение от листни въшки и наложи се, нали, третиране на полето. Мисля, че беше края на октомври, началото ноември. Температурите бяха високи. Листните въшки просто наистина имаше един момент. Беше голямо сериозно нападението. Третирахме, но по принцип самия хибрид през цялото време отново стана стабилен. Нямаше някакво свиване на листата. Когато се изчисти от листните въшки, не останаха никакви поражения, някакви вирози или рано на пролет, примерно да се появи фома, нямало абсолютно никакви проблеми. През цялото време остана стабилен. Есента има внесени предсидбено малко количество тор и после тура чак началото на март месец. Трябва да се има на предвид, че от началото на януари до сега имаме около 120 литра дъжд, което нищо особено не е, но виждате как се развива. Цъфтеше много равномерно и много изравнен хибрида. Впечатляваще за мен лично. По принцип обичам на пролетно време три пъти да вкарвам тор в рапицата, нали, да е по-разпределена равномерно. Тази година поради сушата количеството на азот е доста намалено и примерно вместо трикратно е вкарано двукратно и може би с 7-8 кг активно вещество е надолу от тора. Но рапицата с нищо не изглежда по-лошо от миналата година, като си има предвид, че тя беше доста по-дъждовна, най-вече пролета. Но тази година, просто поради изключителната суша и неблагоприятните условия, просто нямаше възможност и да се направи това трикратно. И с двукратно турене, което едното е март, началото на март, а другото е около 10-12 април. Винаги пролетното турене е било трикратно, нали, до фаза бутон. И тази година, поради тежките условия, пак се повтарям, но мисля, че няма да е проблем, просто рапци се държи много добре.